Добро утро и честит празник! Празничният ден започва с минимални температури в по-голямата част от страната между 4 и 9 градуса, малко по-ниски по високите полета на Западна България, където има условия и за образуване на слани. Слънчев ще е днешният ден с умерен югозападен вятър и максимални температури между 20 и 25 градуса за района на София около 22, по Черноморието от 18 до 23 градуса. Следобедните часове вятърът в западната половина от страната ще се ориентира от северозапад и ще се усили по-съществено в Дунавската равнина. От северозапад и облачността ще започне да се увеличава и на места в Западна и Централна България ще превали, а и гръмотевици не са изключени. Много ветровито ще е и в планините с силен, временно бурен северозападен вятър. Преди обяд ще е слънчево, но в следобедните часове и там ще се заоблачи и на места ще превали и прегърми. По най-високите върхове на Рил и Пирин ще превалява и сняг. Максималната температура на Алеко ще е 8 градуса, в Боровец и Пампорово около 12-13 градуса, а в Банско 19. По най-високите върхове около 3. Предимно слънчево ще е днес на северните райони на Скандинавския полуостров, както и в Европейска Русия. В по-голямата част от континента ще бъде облачно, на много места с по-студено от обичайното остава времето в Източна Европа. В северозападните райони ще бъде ветровито с валежи, до края на деня ще завали и в източната част от полуострова. У нас в понеделник се очаква захлаждане, ще бъде ветровито, ще има и райони с превалявания и гръмотевици. Във вторник, сряда и четвъртък ще бъде още по-хладно, а вече ще вали и почти навсякъде на места отново интензивно. По най-високите части на Рил и Пирин ще продължава да превалява сняг. Такава е прогнозата за времето. Приятен ден!